Събрали сме се на поредния митинг срещу натовските бази на наша територия. Но това е само върха на айсберга. Не сме само заради това тука. Ние сме тука против политическата система, която 25 години ни мачка, ограбва и унищожава нашия народ. Не срещу определена партия, а срещу цялата система. Независимо какви са сини, червени, жълти, пембени. Те целенасочено изпълняват чужда поръчка, като ни унищожават като нация. Дали се очаква военни действия на наша територия? Разбира се, че се очаква. И мога да ви кажа защо. Когато се провеждат военни действия на дадена територия, обектите, които са с особена важност и са силно опасни, предварително гледат да се премахнат и унищожат. Така стана с атомната ни централа Козлодуй. Така стана с АЕЦ Белене. Защо не се създадоха? АЕЦ Белене беше почти готова да се монтират реакторите, но не се монтираха. АЕЦ Козлодуй затвориха 4 реактора, сега постепенно се целят да затворят и 5 и 6 енергоблок. Защо? Защото ако се провеждат военни действия на нашата територия, тези обекти стават опасни за цяла Европа. Значи нас ни подготвят, територията ни подготвят за война. Ние не искаме война. Българите сме миролюбива нация. Но който ни застъпи, не е видял добро от нас. Ние не забравяме лошото. Не забравяме и доброто. Не забравяме кой ни освободи на два пъти от робство. Няма да забравяме и тези, които унищожиха нашата икономика. Ние искаме тези продажници, които непонезнайно какъв начин отидоха и взеха властта, да бъдат наказани за действията си, които срещу нашият народ, които проведоха. Забележете, за няколко години нашето население намаля с 1/3. От 9 милиона вече сме 6. Това е геноцид. Нека да кажем всички: вън НАТО от България!